Представители на Северна Корея и Съединените щати отпътуваха за Сингапур. Висш съветник на севернокорейския лидер Ким Чен Ун пристигна снощи в Сингапур, за да подготви срещата между лидера на Северна Корея и американския президент Доналд Тръмп, която най-вероятно ще се състои още на 12 юни. Ким Чхан Сон е началник на генералния щаб на севернокорейските въоръжени сили. Междувременно американското правителство също придвижи напред подготовката за срещата. Заместник началникът на кабинета на Белия дом Джо Хагин отпътува снощи за Сингапур от американската военно-въздушна база Йокота в Япония. Пристигането на служители от двете страни в Сингапур, където трябваше да се състои срещата между американския президент Доналд Тръмп и севернокорейския лидер Ким Чен Ун, е знак за развитието на преговорите в положителна посока. Наскоро Доналд Тръмп заяви, че няма да участва в нея заради враждебно отношение от страна на лидера на Северна Корея и отказа му да води конструктивен диалог по отношение на ядреното разоръжаване на Северна Корея. След това обаче той, както и Ким Чен Ун, изявиха готовност да се срещнат възможно най-скоро.